Здравейте, приятели! Ще изчакам малко да се включат повече хора, за да ви разкажа днес как протича вота в Бургас и как с една дума смятат да фалшифицират протоколите. Така. Днес знаете, че се провеждат избори, местни избори за кметове и за общински съветници. Кой какво се е кандидатирал, няма да казвам, за да ни кажа, че правя предизборна агитация в изборния ден. Макар, че той вече почти приключи. Сега, да ви разкажа как протича изборния ден. Днес с нашите представители на инициативен комитет решихме да попречим да фалшифицират вота в Бургас. Тъй като сме запознати с методиката на изборите, знаем, че по време на преброяването вътре в секционните избирателни комисии е трудно да бъде фалшифициран вота, защото там има около 10 човека, всеки се следи, нали, за партията и протоколите се броят по 5-10 пъти гласовете. Друг е въпросът, че някой път преференциите не се броят. Сега, знаем, че основната фалшификация на изборите става след изготвянето на протоколите, като се подменят протоколите от преброяванията и след това се сменят чувалите. Помните изборите в София преди няколко години, където дори хора припадаха в Арена Армеец и където бяха намирани чували с бюлетини и свърлени в казаните до зала Арена Армеец. Днес ние обиколихме всички секционни избирателни комисии в Бургас, което е изключително голяма работа, около 300 секционни избирателни комисии, и пожелахме да бъдем вписани в списъка за получаване на протоколите и за преброяване на гласовете. След като ние обиколихме по-отделно училищата в Бургас, където са секционните избирателни комисии, бяхме вписани в тези списъци. Преди 15 минути ми се обади ядосана. Защо е ядосана? Това е друг въпрос. Защото няма им разваляме схемата по този начин. Ядосана ми се обади председателката на Общинска избирателна комисия Елка Стоянова. И започна да ми се кара, защо аджаба, какви сме били ние да сме искали протоколите от изборния процес. Аз си обясних, че ние сме представители на инициативен комитет, който участва в тези избори. И като представители на такъв инициативен комитет имаме право да получим протоколите от преброяването на гласовете от секционните избирателни комисии във всяко от училищата. Подали сме предварително заявление до Общинска избирателна комисия, включително и днес писмено и устно, също включително бяхме вписани и в списъците, за да получим протоколите. Очевидно това много е ядосало председателката на Общинска избирателна комисия и ми звънна ядосана, имам запис на този разговор, ще го публикувам, за да видите, за да чуете и да разберете дали аз си измислям и дали наистина е така, че тези хора, които са избрани да бъдат председатели на общински избирателни комисии, които би трябвало да бъдат неутрални в тези избори и просто абсолютно обективно да преброяват гласовете и да определят резултатите, всъщност са може би лично заинтересовани от определени крайни резултати. Защото госпожата беше доста ядосана. Как е можело ние, какви сме били, да сме искали протоколите. Те вече един път ние сме били подали молба до Общинска избирателна комисия. Те ми били отказали, което не е вярно, защото ние сме получавали писмен отказ. Съответно, почна да говори глупости от рода на какво поведение сме имали,
няма такова нещо, защото аз лично присъствах и бях с представителите, които се вписваха и ги чаках пред вратите на секционните избирателни комисии. И представителите влизаха, добър ден, кой е председател на секционната избирателна комисия, желаем да бъдем вписани в списъка за списъка за преброяването и списъка за получаването на копия от протокола от преброяването, след което те бяха вписвани в протоколите и довиждане, приятен ден, успех, всичко добро. Това е било навсякъде, във всички училища в Бургас. Тя ми обяснява, че какво поведение имало сме били имали. Не, никакво поведение нямаме, защото ако имахме такова поведение, знаете, че изборният процес е доста охраняван и всеки от въпросниче би се оплакал. Съответно, биха се взели мерки. Но това е абсурдно и смешно да се твърди, тъй като няма за какво и да се случва. Така че бъдете сигурни, че ще бъдат подменени протоколите от преброяването или ще бъдат добавени нови протоколи. Най-вероятно ще бъдат сменени и чувалите с бюлетините. Може би вече са готови новите чували с бюлетини, които просто да вземат мястото на старите, както и може би са готови вече новите протоколи, които просто ще бъдат подменени, които ще заемат мястото на старите протоколи, които вероятно ще бъдат изхвърлени. Така се протича изборния процес. Само исках да ви информирам. Моля, споделяйте, коментирайте и харесвайте, за да може да достигне до максимален брой граждани, за да знаят как ви лъжат. Лъжат ви точно по този начин. Чрез подмяна на протоколите от преброяванията и чрез подмяна на чувалите с бюлетините. Нарочно се опитва да се отклони вниманието от основното нарушение, което ще бъде направено, една подмяна на вота, подмяна на волята на суверена, че основните по телевизията се тиражират някакви дребни нарушения, за които уж трябва да се обърне внимание, че едва ли не е били тежки, но всъщност това е с цел да се отклони вниманието, защото в момента може би вече са готови новите протоколи и новите чували с бюлетини, вече попълнени, които ще заемат мястото на старите. Така че истинският избор ще е в протоколите, които след 8 часа, след като приключи изборния ден, ще бъдат заключени вратите на секционните избирателни комисии, ще започне преброяването, което ще бъде реалното преброяване, но аз съм абсолютно убеден, че тези протоколи, които ще бъдат изготвени в секционните избирателни комисии, няма да бъдат тези протоколи, които ще бъдат публикувани на сайта на Централната избирателна комисия. Така че ние ще следим този феномен, български феномен, и ще ви информираме за подмяната на вота на гражданите. Повтарям, след като днес поискахме, обиколихме всички училища и поискахме устно и писменно, абсолютно културно, да бъдем вписани в списъците и бяхме вписани в списъците от председателите на секционните избирателни комисии, днес след като е научила председателката на Общинска избирателна комисия, Общинска избирателна комисия ми се обади ядосана, очевидно разтреперена. Викаше как било можело ние да сме обикали. Ще обикаляме, разбира се, не само че ще обикаляме, а сега ще и разследваме целият този изборен процес. Така че очаквайте в следващите дни пълно разследване. Ще стигнем до дъното специално на изборите в Бургас и се надяваме тези, ако ми гледат в момента, да си променят решението и да не подменят протоколите. Защото ако ги подменят тези протоколи, ние им обещаваме, че ще направим и невъзможното истинските протоколи да стигнат до очите и ушите не само на българските граждани, но на цяла Европа. Ще бъдат изпратени
не само до цяла Европа, дори включително и до президента на Съединените щати, на Швейцария, на Русия, на Китай и на всички велики сили. Така че ако си мислят, че техните покровители отново ще ги покрият, има други, които са им техни опоненти и ще публикуват тяхната тази информация. Как се правят избори в България и как председатели на общински избирателни комисии, според мен, са назначени от управляващата върхушка и ще участват, според мен, абсолютно съм убеден аз лично, в това ще участват в подмяната на вота на българските граждани. В подмяната на волята на суверена. И обясних ви защо съм абсолютно убеден. Защото днес ние направихме всичко възможно, за да не могат да подменят вота, да получим протоколите от всички избирателни и секционни избирателни комисии в Бургас, които са над 300. Обикаляли сме цял ден и сме се представили и сме желали да бъдем вписани в списъка. Съответно сме били вписвани в списъците. Сега може би тези списъци ще бъдат скъсани, ще бъдат изготвени нови списъци. Но ние имаме снимано всичко. Всичко ще бъде публикувано. Очаквайте следващия месец с това да се занимаваме. Надяваме се да се променят решението тези, защото спомня, знаят какво се случи предния път, когато сваляха плакати от едно заведение. Както пак нарушаваха изборния кодекс, в момента пак искат да нарушават изборния кодекс и пак няма да е добър резултата за тях. Защото всички ще научат. С подробности. Заживее България, приятели! И ще се борим до край. А това не е и видео, не е никаква агитация. Аз не агитирам за никой. Просто агитирам да ходите да гласувате. За който решите, който харесвате най-много. Но исках да ви разкажа как се извършат нарушенията и как според мен ще бъде подменена волята на суверена. Да живее България!